Ние от Office One работим активно с училища и детски градини, на които помагаме да изградят и оборудват една модерна, функционална и вдъхновяваща учебна среда. От съвременния интериор на класната стая до последно поколение високотехнологични решения, ние сме партньор, който дава цялостни решения и ги реализира. Всяка година издаваме своя специализиран каталог Модерното училище. Той съдържа над 5000 продукта, които напълно удовлетворяват потребностите на съвременното училище или детска градина. От образователни материали с собствената ни марка Кубус, през STEM и Монтесори артикули и продукти за часовете по изкуства или спорт, до разнообразие от ергономични детски мебели и високотехнологично оборудване, в каталога ще откриете един цял нов свят за образователната среда. Селекция от предложения от каталога е изложена в нашия STEM демонстрационен център. Със своята площ от над 500 квадратни метра, той е най-големият в цяла България. В Office One предлагаме всичко необходимо за една технологична и дигитализирана класна стая. Очилата за виртуална реалност Redbox карат уроците да оживеят. Те дават на учениците възможност да стъпят на Луната, да се разходят из космоса, да посетят забележителности във всяка точка на света, да наблюдават исторически битки или да се запознаят отблизо с различни култури. VR очилата Redbox са лесни за използване и компактни. Пристигат при клиента инсталирани и напълно готови за употреба. Продуктът дава възможност за ограничаване на децата от различни сайтове, използване на безплатни приложения, също така са сертифицирани от Google Cardboard. Имат 2 години гаранция и възможност да получите техническа помощ при нужда. Моделът очила за по-малките ученици е без лента за глава, което позволява мигновено откъсване от виртуалната реалност в случай, че детето се стресне. А най-хубавото е, че след покупката няма допълнителни такси за използване на софтуер, за разлика от продуктите на повечето други производители. Необходимо за всяка съвременна класна стая е интерактивната дъска или дисплей, тъй като дава изобилие от възможности за работа в клас. Samsung Flip е един от най-търсените модели. Той променя правилата в класната стая чрез интерактивно преживяване, което предоставя на учителите ресурсите, необходими за модерно и ефективно преподаване. Дисплеят се предлага в 4 размера, има множество опции за свързване и софтуер за обучение, както и интуитивни функции за взаимодействие. Philips T-Line е друг чудесен вариант за всяка класна стая. Той се предлага в 3 размера и е проектиран за натоварена ежедневна употреба. Интерактивната дъска IQ Board пък предлага опцията Multi-Touch, чрез която до 16 души могат да пишат и рисуват върху нея по едно и също време. Няма как да не споменем и роботите, тези малки приятели, които са полезен продукт за развитието на уменията и мисленето на всяко едно дете. За най-малките предлагаме Ботли и M-Tiny. Те помагат за развиването на логическото мислене на децата и способностите за решаване на проблеми, както и разбирането на причинно-следствената връзка, като и двата робота се програмират без нужда от дисплей. Dash и Q са подходящи за деца от началните класове, като поставят началото на уменията за реално програмиране чрез безплатни приложения и софтуер, който е подходящ и за по-напреднали. Роботите Arty и Arty Max също могат да се използват от учениците в началните класове, като освен че развиват у детето умения като основно програмиране, също могат да са помощници в ученето по геометрия и алгебра. Вече напредналите деца програмисти могат да използват различни езици като Python, C++, JavaScript, за да разработят уменията на своите роботи. Продължаваме с Cold Rocky. Той комбинира софтуер и хардуер, позволявайки на децата да учат програмиране докато играят и създават. Използвайки M-Block, блоково базиран софтуер, така и програмиране на Python, Cody Rocky хваща децата за ръце и ги води в света на авангардните технологии с вградените функционалности като изкуствен интелект и Internet of Things. Перлата в короната на портфолиото ни от роботи е хуманоидният Nao. Той дава абсолютна свобода при програмиране, свързва се с Bluetooth и Wi-Fi, има адаптивно придвижване, изправя се самостоятелно, има камери и високоговорители, които го правят идеален за комуникация с хора. Новото попълнение в асортимента на Office One са конструкторите с марката Engino. Чрез тях децата могат да научат за закона на Ньютон как работят лостовете и макарите, да се превърнат в малки инженери и да построят мост, виенско колело или дори Айфеловата кула. Не на последно място, учениците имат възможност сами да сгубят робот, а след това и да го програмират. И всичко това, докато играят с конструктор, любимо занимание на много деца. Комплектите на Elec Freaks, съвместими с микробит платки, съдържат всички всичко
необходимо за изграждането на най-модерните технологии, като смарт-часовник, смарт-къща, смарт-земеделски пособия и много други. Чрез включените в тях части за свързване и сензори за различните теми, децата сглобяват, а после и програмират всякакви различни предмети от заобикалящия ги модерен свят. Високотехнологично попълнение, подходящо за ученици и студенти в най-различни сфери, са 3D скенерът и 3D принтерът. Професионалният 3D скенер е оборудван с модернизиран проектор и инфрачервени камери с висока разделителна способност. 3D принтерът впечатлява с невероятните си възможности и ултракомпактен дизайн, съвместим е не само с персоналните компютри, а и с таблети и смартфони. Микроскопите са незаменим помощник във всеки научен кабинет. При нас ще откриете огромно разнообразие от по-бюджетни и по-висок клас модели. Моно- и бинокулярните микроскопи са подходящи за начален етап на образование. Дигиталните микроскопи дават възможност за разглеждане на обектите отблизо на екрана на микроскопа, компютъра или интерактивния дисплей в стаята, така че да се вижда от целия клас. Предлагаме и професионални микроскопи, подходящи за специализирани лаборатории. От Office One можете да закупите също телескоп, който ще позволи на младите учени да изследват природните чудеса на Земята, Луната и звездите. Открийте огромно разнообразие от лаптопи в нашето портфолио. Партньори сме на най-големите и утвърдени производители на лаптопи в света, като HP, Dell, Lenovo, Acer, Asus и други. Предлагаме конфигурирани модели специално по изискванията на МОН. Предлагаме също таблети за специфичните потребности на всеки ученик или студент. Партньори сме на най-големите и утвърдени производители на таблети, като Samsung, Huawei, Microsoft и други. Wacom е професионална марка за графични таблети, специално създадени за дигитално рисуване и скициране директно върху екрана, като потребителят се наслаждава на естествено усещане, както при рисуване върху хартия. QNX е свръхтехнологична система от устройства, която обединява управлението на класната стая. Чрез нея учителят може да контролира озвучението, дисплея, видеокамерата, проектора, дъската и други устройства в класната стая. Преподавателят може да възлага различни задачи на класа и всеки ученик разполага с устройство, чрез което може да въвежда отговора, а работата на до 9 души едновременно може да се визуализира на дисплея. Системата разполага и с видеоконферентна камера, даваща възможност за хибридна форма на обучение. QNX е комплексно решение, което гарантирано ще трансформира учебния процес. За да бъде вдъхновяваща и функционална, модерната класна стая трябва да бъде оборудвана освен с висококачествена техника и с подходящи мебели. Нашият екип от специалисти в отдел интериорни решения може да създаде вашата интериорна идея в идеен и 3D проект и да я реализира с висококачествено обзавеждане от собствени марки или доверени световно утвърдени производители. При нас ще откриете всичко необходимо за един напълно оборудван научен кабинет. Ученически столове, експериментални маси, захранване, измерващи устройства, всякакви видове продукти за физични и химически опити, както и учебни табла и помагала. Проектирането на кабинета се случва според вашите предпочитания и възможности на пространството, а монтажът и техническите инструкции се дават на място от наш специализиран екип. Чиновете и столовете са разработени с грижа към детското здраве. Някои модели чинове дори позволяват промяна на наклона на плота в зависимост от активността, която извършва ученика във всеки един момент. Това е от изключително значение за правилната стойка на тялото и помага на детето да се развива по най-добрия начин, защото нашите мебели порастват заедно с него. Предлагаме модели бюра, оборудвани със специално пространство за съхранение на материали. Те са много подходящи както за класната стая, така и за детската стая у дома. В Office One ще откриете огромно разнообразие от продукти не само за създаване на иновативен STEM интериор, но и за цялостно оборудване на помещението. Доверете ни се за изграждането на една съвременна, вдъхновяваща, модерна образователна среда още днес.